Тази седмица предстои гласуването на второ четене на актуализацията на бюджета. Всъщност, как ще се отрази тази актуализация върху малкия и среден бизнес? Актуализацията на бюджета в краткосрочен план, що се отнася в частта, която е предназначена за разплащане с бизнеса, ще има положителен ефект, защото това ще освободи ресурс за бизнеса, който да бъде инвестиран и да влезе по веригата за производство, пласмент и възвръщаемост на тези средства. По-труден е въпроса кога и кой ще връща увеличения дълг. Но се надяваме това да стане в едно по-добро време, в едно време, когато ще има растеж и когато ще може по-лесно да бъде понесено от обществото това допълнително задължение. Знаят ли всъщност компаниите къде ще отидат, как ще бъдат разпределени тези средства от взимането на този дълг? От това, което ни е известно като разпределение, ние се радваме, че правителството взима мерки за по-бързо разплащане с бизнеса и за по-бързо възстановяване на ДДС. Както обичайно за нас, ние направихме едно блиц проучване и се оказа, че фирмите, около 35% от фирмите вече са почувствали по-бързо връщане на ДДС. Разбира се, за останалите 65 си останало старото, бавно връщане на ДДС. Но даже... Това за какъв период от време е това проучване? Проучването е от миналата седмица. Проучването е от миналата седмица и пак повтарям, около 35% от фирмите казват, че забелязват ускорено връщане на ДДС, което е едно добро постижение за бизнеса. Ще бъде така добре и ако се изчистят. Сега разбираме, че цифрите, които бяха при правителството на ГЕРБ, когато започна своята дейност, около 800 милиона задържани в фиска, невъзстановено ДДС. По-късно, към края на управлението, те бяха намалени на половина. Сега се надявам и тези 400 милиона в голямата си част да бъдат разплатени към бизнеса. Никой не трябва да има съмнение, че това са добре похарчени пари, защото те отново ще влязат в производствения цикъл, защото ДДС се възстановява на фирми, които работят, които имат работници, които могат да продължат да произвеждат и изнасят. Всъщност, ще може ли да се стимулира разкриването на нови работни места, на повишаване на конкурентоспособността? От мерките, които очакваме от правителството, ние смятаме, че тази мярка, която вече споменах, разплащането ще бъде добре. По-трудно ще бъде изпълнението на другата голяма задача пред всяко едно правителство, откакто са почнали промените, така нареченото електронно правителство, което продължава да бъде, администрацията продължава да бъде една от най-важните и сериозни пречки пред бизнеса и инвеститорите, било то български, било то чуждестранни. Администрацията в своите действия, когато е свързана с много формалности, се явява и един добър източник за корупция, което е също неприемливо за бизнеса. И втория огромен проблем, това е финансирането на фирмите, кредитирането е доста затруднено. Актуализацията би ли могла да стимулира разкриването на нови работни места? Вашата прогноза? Аз не мисля, зависи за какво ще бъдат похарчени парите, пак казвам, в тази част, която са предназначени за разплащане с бизнеса, най-малкото ще допринесат за запазване на тези работни места, защо не и до увеличаване. Много хора застанаха срещу това решение на правителството. Как ще коментирате това? Аз считам, че тези хора, които застанаха срещу решението на правителството, имаха своята роля, изиграха добра роля, затова защото първоначалните анонси бяха 1-2 милиарда, че ще се вземат, но разликата между 1-2 е доста съществена, тя е 100%, затова мисля, че голям принос имат и протестиращите, които направиха така, че да се включи в законопроекта 1 милиард допълнително, а не 2 милиарда. Мисля, че тези хора изиграха огромна роля и за това не само да се спрат
прибързаните назначения, но и за това всеки да премисля и селекцията да бъде много по-добра, по-задълбочена и по-отговорна, когато се поставя някой да управлява българския народ. Каква трябва да бъде следващата стъпка на правителството, освен актуализацията на бюджета, за повишаване на, за подобряване на бизнес средата у нас? Има много неща, и, които трябва да се направят, и ние считаме, че е крайно време не само това правителство, но още анализатори и политици да огледаме нашата икономика по-задълбочено и по-спокойно, да видим какви са нейните потенциали, не да определяме сектори, които ще се ползват с предимство и сектори, които няма да се ползват с предимство. От една страна да имаме добра икономическа среда с ниски данъци, с по-малко администрация и повече съдействие на бизнеса и на гражданите, а от друга страна да се види това, че ние продължаваме да имаме експорт на суровини вместо на завършени материали, да се види това, че все още са сложни процедурите в даването на концесии, че имаме половината от минералните ни води се изливат в реките, което е сериозен потенциал за спа туризъм, да се види това, че религиозният туризъм въобще не се използва в България, да се види, че земеделието и имаме доста пустеещи земи, което е също сериозен потенциал, и сега получаваме заявки и интерес се проявява от много чуждестранни партньори на България, които знаят качеството на българските земеделски продукти, но било то в преработен, било то в свеж вид, но нямаме културата в земеделския сектор за обединение на производителите, за да могат те да отговорят на повишеното търсене от чужбина, да могат да дадат едни добри количества и едно добро средно качество. Иначе с разпокъсаното земеделие, с разпокъсаното предлагане на крайен продукт няма как да се движим напред.